Благодаря ви, че гледате моето видео CV. Моето име е Благовест Благоев, аз съм на 21 години от София. Жон Атанасов като компютърен специалист. През 2007 се записах в ВТУ Тодор Каблешков, където специалността ми е индустриален мениджмънт. В момента участвам в програма Еразъм и съм студент в Ишкап, Порто, Португалия. Трудовият ми опит премина първо с стаж през фирма Лидер, след това стаж и работа в фирма Фесто като елмонтьор на сензори и датчици, техник, изграждане и поддръжка на поливни системи и системи за напояване. И последната ми работа беше като асемблатор в фирма Contrax. Езиците, които владея, са английски, немски и малко сръбски. Компютърни умения, хардуер на много високо ниво, C++, Visual Basic, Pascal, HTML, CSS, Joomla, FrontPage, също така всички версии на Windows от 9.8 до сега и специални програми като AutoCAD, Solid Edge, Photoshop. Този опит и умения развиха у мен моите умения и способности за работа в екип, да намеря подходящото решение, да спазвам уговорените срокове, търся си работа в информационния и телекомуникационния сектор. Можете да се свържете с мен чрез